Едно, начало. Добре игра, добре игра, Борис. Две, едно, смена. Смена! Иван Стоянов. Тръгва в нападение. Дриблира, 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 стига до вратата. И шут! И какъв гол! Три, две, едно, смяна. Борисов отвръща на удара на Иван. Добра игра, центъра. Там и двамата състезатели играят на много високо ниво. Въпреки че са в най-малката категория джуниор, наблюдаваме уникални трикове. За всички класирали се на полуфинал, пред джуниорите има награди. Само един кръг видим. Две, едно, смяна. Три, две, едно.